Здравейте на всички, аз съм Тичер Яна. Сега ще ви покажа ново предизвикателство пирует. Ако правите всеки ден, до края на този месец ще може да го правите сами. Пируета, ето така се прави. Това е едно паспортче, което може да изтеглите от страницата ни във Facebook и всеки път, когато завършите наше предизвикателство, може да казвате на вашите родители да ви слагат печатчета или да оцветявате. И в края на този месец за най-постоянните ни деца ще имаме специални награди. Сега, преди всяка седмица, преди да ви покажа упражнението, искам да се загрявате. Първо правете 10 повдигания на пръстчета или релеве, като гледате да разпределите тежестта равномерно между всички пръстчета. След което правиме 10 плиета. Ето така. Когато сте готови с загрявката, искам да я запомните, ще правим всяка седмица по този начин. Започваме с предизвикателството за тази седмица. Клякате и веднага изпращате кръчето нагоре до коляното. Правите го 10 пъти. След което на другото кръче. Това е за тази седмица. Правете го всеки ден и ще се видим следващата седмица. Чао, чао!